Здравейте, приятели! Аз съм Криско, а вие гледате... Не знам какво гледате. Искам да ви кажа само... Моля ви да се абонирате. Абонирайте се за канала, за да можете да видите клипове от шипка, от странни неща. Не странни, а готини места. Може и да имаме някаква тема, но сега ще помисля каква. Тате, не може да свиркаш. Отивай до магазина. Хубаво. Поздравление 1990. Здравей, искам един чипс, шоколад, цигари, един учебник за 4-ти клас и също така един хляб. 3,95. Поздравление 2006. Здравей, пиле, искам един чипс, едни цигари, една бира и един учебник за 12-ти клас и хляб. 15,69. Излизане с приятели 1990. Митко! Ка? Ще излизаш ли? Излизане с приятели 2016. Коледни подаръци 1990 година. Конструктор! Супер! Коледни подаръци 2016. Като Пикси, бе. Нали казах, че искам поп-стар като Пикси. Каква е тази запалка тук? Ваша ли? Не знам. Но басата подаръци. Кой това бе? Имаш тройка по математика? Да. Днеска няма да излизаш да играеш с приятелите. Хубаво. Наказание 2016. Кой това бе? Имаш тройка по математика? Да. Сега ще взема iPod, телефона, таблета и конзолата. И музикаден. Отношение към пари 1990. Сине, не ставаш на 18 години и искам да ти дам един подарък. Ето ти топлата книжка. Колко кинти! Благодаря, тате! Сине, днеска навърши 18 години и ти купих нов Мерседес. Какъв Мерседес, бе? Аз исках Ауди. Аз бащата. Излизане по дискотеки 1990. Мамо, тате, днеска имам шестица по математика. Може ли да отида на детска дискотека? Може да отидеш. Разбира се, синка, че може да отидеш. Мерси много. Излизаме по дискотеки 2016. Родителе, велики сте там. Дайте някой кинти да отида на дискотека. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала. Очаквайте още клипове и довиждане. Очаквайте клипове още. Гледайте миналия клип, който се казваше училището. Вече обърквам всичко. Училище. Добре. Довиждане от мен. До скоро. Хайде, изключвай се. Камерата не иска да се изключи, затова ще повторя пак. Довиждане от мен и до скоро.